Единствено на този свят, дет събира храна и дет са мъчи, това е човека, пчелата и мраката. Топ Рентакар – национална компания за автомобили под наем. Резервирай онлайн, бързо, лесно и изгодно на toprentacar.bg. Тази вечер сме се събрали не случайно, а защото сме решили да ви наградим. Ти, чуваш ли ме, Вайгър? А, така. Заслугата е на вас двамата. Първо се запознахме с Бай Георги, като дойдохме за първи път в... всъщност за втория път се запознахме с теб, като дойдохме в село Ламбух. И причината беше, че бяха затворили митницата в Ивайловград по време на пандемията и Бай Георги ни разказа историята за създаването на митница. Т.е. как през коя година беше, нали, са правени първата... Точно, първата докладна. Първата докладна е 98 година. А, така. Е писана. Да. И всичко това нещо го описахме ние в видеото. Оттам аз подхванах една петиция, направих, пуснах я, хората се подписваха през интернет. После изпратихме до президента писмо. Един път не получихме отговор, втори път изпратихме, тогава вече получихме. Медиите, тук хасковските, се бяха задействали. Българска телеграфна агенция също се включи. И поради една или друга причина, не можем да кажем точно как, нали, надявам се, че сме помогнали, митницата, нали, тя отвори. Така, малко след това се запознахме и с Бай Вълчо, който ни разказа за пчелите. Неговото видео събра 14 000 гледания, че и повече, и всеки ден набира и повече и повече, което пък показва, че хората наистина се интересуват от пчеларството, което в днешно време то почти го няма, но виждат се, нали, млади хора, които, гледайки това видео, те искат да се занимават с пчеларството. Даже ти беше казал, че някакъв германец ли е бил дошъл? Германец, той българин, работи в Германия. В Германия е бил до френската граница. До френската граница и... От Русинско. Да. Едно село Русинско там. И така ние всъщност решихме да започнем да популяризираме хора като вас. Тоест, вие ни дадохте една идея, която ни е при сърце, която се казва български създатели на надежда. Тоест, вие сте хора, които във вас е има тази енергия, която да създава надежда, нали, към един по-добър свят. Тоест... И че България ще я има. Точно така, и че България ще я има. Има. Има ли хора като нас, макар и на пределна възраст, но с възрожденски дух, България ще я има. Точно така. Много е важно хората, нали, да не поставят на първо място парите, да поставят безценните неща, т.е. нещата, които нямат цена. И за нас именно вие сте, нали, точно тези хора, които сте пример за не за България, а за света. Нали, защото вие сте пример за света, не само за България. Ето пчеларството, това, което правим, нали, ние не го правим с цел да печелим пари, нали, а просто го правим, защото ние при сърце. Както ти занимаваш колко години с пчели? С пчели се занимавам 58. 58 години с пчели? Да, работя едновременно предприятие и с пчели. Ето, сега съм отворил на твоето видео, може да погледнеш. Ето, какво пише тук? 14 084 показвания има за пчеларството. И има коментари, даже... някои хора се свързаха с мен да кажат, имаше една жена, която е живяла тук в Ламбух. И като, тя сигурно може да е на вашите години. Каза, че като е гледала видеото, си така се е спомнила за Ламбух,
че краката много е болели, тя не може, едва ходи, обаче като е гледала видеото, изчезнала и болката, нали, всичко, и така се насълзила, нали, супер много се зарадвала. Тоест, както на нея, така и на много други хора сме помогнали, да, т.е. сме вкарали радост в сърцата им. И тук сега има едно питане към към Бай Вълчо, нали, то за пчелите, където става, защото нашото ние, където го правихме за границата, да, то, нали, беше преди една година и нещо. Нали, да. Тогава имаш, тогава има много коментари. Там има петицията, събра 600 и няколко подписа ли беше в групата на Ивайлоград. Там имаше коментари, коментари, да, коментари, много коментари. Така. Тук пита един човек, ще има ли втора част от интервюто с Бай Вълчо? Беше много интересно, вижда се, че човека знае в дълбочина, но чакай да видим сега какъв въпрос имаше за пчелите. Така, момент сега да видим какъв беше, така, един въпрос имаше. Ето тук един човек е написал, човешкият род трябва да се учи от пчелите и мравките как да живеят. Правилно ли казва този човек? Много правилно. Ето, от пчелите и мравките. Много правилно, защото аз съм слушал от стари хора, дет казват, единствено на този свят, дет събира храна и дет са мъчи, това е човека, пчелата и мравката. Еш, колко точно. Друго всичко е готовандия. Коще говедо, коще овца, това е. Точно, човека, пчелата и мравката. Мравката. Всичко друго е готовандия, да. Даже някакви хора от Македония са писали тук, също се включили. Друг човек препоръчва пръскане за биопроизводство. Едно купче хлебна мая се разтваря в 10 литра вода и се пръска. Какво мислиш ти по въпроса? Такова не чува ли си? Ами това е за пчели, да пръскане на зеленчуците за биопроизводство. Тоест, за да има зеленчуците, за да имат цвят, може би нещо. Писал е, че с, да растат. Може би... Ами, го е писал, за биопроизводство, правилно. С хлебна мая нещо. Има ли такова нещо с вода и хлебна мая? Не с хлебна мая. Мая ми... Това бе... Сода. С сода. Хлебна сода. Да, хлебна сода. Така. Я да видим друго какво пише. Да, за пиене. За това с нея. Още имаше едно... Тази жена, искам да намеря сега от това, където беше писала... за... че е живяла тук в Ламбух. Да видим дали се сети коя е. Само да видя как се казваше. Как се казваше? Петя май се казваше. Я да видя Петя. Момент, сега ще видим. Петя. Веднага се сетих коя е. Сега ще видим. Че интернет връзката е малко бълна. Така... Да, Петя Маврова. Значи, слушайте сега, тя какво е написала? Да. На Петко Черкезов, внучката. Чакайте да ви прочета сега, да видите какво е написала тя за вас. Прекрасни сте, благодаря ви сърдечно. Просто не знам как се благодари за такова нещо. На Бай Вълчо къщата беше до църквата. Срещу тази на баба, на баба ми и дядо ми. Ако не се лъжа, била съм дете. Спомням се, че той беше пчелар. Благодаря за информацията, която ми изпраща, ще прочета и изгледам всичко. Бъдете живи и здрави. Някой ден може пък и да се засечем по пътя към селото. Светът е малък. Аз живея в Хасково. Баща ми беше граничар на заставата в Ламбух. Беше офицер през 1984 година. Сега сме в София. През 2003 година, нали, тя тогава се омлъжва и от тогава, нали, е в Хасково. Напоследък все по-често се връщам в спомените си за село Ламбух. Моята майка се казваше Марина. Да. Тя е родена в Ламбух и е учила в училището на селото до 4-ти клас. Тук има училище, така ли? Отзад дет викаше това разрушено. Старо училище и ново училище. И има това старата там и тук. Тя сега в кое е учила, сигурно тук е учила това. Кое е това сегашно? Тук, дето е до павилиона на Деков, до вилната. Това е новото училище тук. Тук, а то до двете бунгала, дето е. А постройката има ли още, постройката? Ама постройката си стои. Хубава, вече е продадена. Да. Така малко е изоставена, рухнала е. Но като постройка, ние си казваме... Къде ще чакаме до училището? Къде ще дойдеш до училището? Да. Просто така сме свикнали.
А старото училище е предверието на църквата. Да. То е било до 52-а година. 52-а година е построено това... Вие тук ли сте учили? Това училище? Аз учих в старото. А, в старото? Да. А ти? Аз не съм от тук. А, ти не си от Ламбук, после си дошъл тук в Ламбук. Така, чакай да продължа сега с другото. Още каквото е писано. Жена, къщата е така, като завива за нас. За... От тук ли като минаваш така? Да, бе, так, просто като излизаш от църквата, е тази голямата къща. Да. Това е на пете... Така, я да видим какво е писал още. Стояно ви бяха. Баба ми от село Хухла, а от другия край на река Арда. Открих родната и къща, пак благодарение на добри и съпричастни хора като вас, истински родолюбиви българи. Ако сте чували за мистериите на Хухла, баща ми беше от Ивайлоград, щастлива съм, че ви открих. Сега имам здравословен проблем с краката и съм трудно подвижна. Представете си, как сте ми подействали. Забравих за краката си, за болката. Трябва да се казват хубавите неща. Помислих си, има и такива хора. Поздрави и много светли мисли и на добри хора като вас. Значи тя като е прочела, като е гледала видеото, всичко това нещо за Ламбук, където сме правили. Преживяванията, емоционалните. И болката просто е изчезнала за момента, нали, и се почувствала съвсем различно. Тя някъде 68 август, майче. Петя. Да. Така е, по-млада е, много е по-млада. Баща и беше граничен офицер, лейтенант Стоянов, след това завърши военната академия, беше в Кюстендил в отряда, в УГВ-то беше. И накрая в управление гранични войски. А? И накрая в управление на гранични войски. Е, точно така, в УГВ-то, да. Там са пенсионери, в УГВ-то. Да. А граничните войски, кога ги закриха тук поделението? 2002 година. Юли месец. 2002. Ликвидираха заставите и границата премина към охрана, полицейски тип охрана. Да. Не войскови. Докато са гранични войски, границата се охранява като така на войскови принцип. Нали? Но след това вече охраната е полицейски тип. Гранична полиция охранява. На нас твърде не ни харесва това нещо, но няма кой да напита. Так, да. Добре, ако се беше останала една застава с десетина души, ние щяхме да сме спокойни и щеше да се поддържа този хубав сграден фонд. Пък и оградата Клена щеше да си бъде едно сериозно препятствие, тъй като и при нас се случва да ни безпокоят мигранти. Всяка пролет, всяко лято си ги преминават. 4 тука... години по 60-70 човека ловеха. Ай, тук един беше починал тебе отдолу в тютюна. В тютюна починал? Да. Да. Болен, другите го заставали от тук. Каналджиите долу ги прекарали. Той го... У нея имаше цигани, дед беряха тютюна и го намерили тютюна. Това беше миналата пролет. По-миналата пролет беше. Не. По-рано ли? 5-6 години. Когато почина, това е. Да. Тега под Илинден, дет му казваме това место там. До там са стигнали, закъсва човека. Да. Сега нека да продължим по-нататък. Значи, за да... виновникът, благодарение на който аз научих, нали, за вас, искам да изкажа, нали, големи благодарности, сърдечни благодарности за вила Ламбук. Така ли беше името? Вила... Каса Ламбух, да. Вила Каса Ламбух, която съвсем случайно пък намерихме, когато бяхме решили да дойдем тук да почиваме в Ивайловград и търсихме тук там нещо така да ни напомня за селото от едно време, защото в днешно време това е нещо безценно останало и хората трябва да му дадат внимание. И така попаднахме на тази вила Каса Ламбух. Идваме за четвърти ли, или за четвърти път. За Ламбух аз никога не бях идвал преди това. Знаех за Ламбух, че там отгоре, нали, винаги минавам покрай езовира, но никога аз не бях идвал за Ламбух допреди да науча за Каса Ламбух. Така, сега сме ви подготвили, ще видите какво сме ви подготвили, в знак на благодарност, че сте едни от създателите на Надежда, които са хиляди, че и може би и милиони във всеки град или село. Един момент. Първо започвам с Бай Георги.
защото поред на номера, така сме се запознали. Това е една грамота, която сме направили за теб специално. Ето това е грамотата. Да ставам ли? Ами, не, не става. И така седно положение се снимаме. Това е грамотата. Тук пише Георги Варелов. И сега ще прочета, тук не знам ти дали го четеш. И има хиляди създатели на надежда във всеки град или село и тя и ти си един от тях. Благодарности. Помогни ми. Благодарности, че добавяш живот в живота. Живот в живота. Защото, нали, едно е живот, обаче добавяш живот в живота е друго. Да. Да. Благодаря. Така. И също една грамота за Бай Вълчо. Вълчо Аданев. Нали така ти е фамилия? Да. Да, за Бай Вълчо. И още едно скромно подаръче, така сме приготвили. Аз тук е ни турбички, ама после вече като тръгвате, вие ще ги вземете. Да, да. Тук ви ги оставям до вас. Да. Та, сега, бай Георги, ако има нещо да каже, може да го каже сега. Ето ти микрофона. За младите хора, какво в днешно време, на какво да правят, т.е. да ги посъветваш нещо за младите хора. Най-напред трябва да благодарим за вниманието, което вие отделяте. Ние първо ние благодарим на вас, т.е. вие сте тези хора, които заслужават вниманието. Знаете ли какво означава за възрастния човек някой да се обърне учтив и внимателен, да го поздрави, той му вдъхва кураж, вдъхва му и смелост, и желание за живот. Вие с Петя, Христо, семейството на Христо, се оказахте хората, които приеха духа на село Ламбух и се грижат и помагат селото да живее. И аз смятам, че ние, докато сме живи, няма да допуснем селото да бъде изличено от картата на България. Нека по-младите от нас да си постегнат домовете, наследствените домове, които идват, които имат тук, и да се грижат за бащиния дом, за бащиното огнище. И едно така по-емоционално послание към всички млади хора. Не оставяйте прозорците на бащините ви къщи да затъмняват завинаги. Не оставяйте дворовете да буренясват и ключалките на портите да ръждясват. Паметта трябва да остане жива за бащиния дом, за родното село, за родната къща. Благодарим! Браво! Бай Вълчо, сега, искам също да кажа нещо за... ти си майстор, нали, по пчелите, да го кажем. Тоест, това ти е нещо при сърце. Сподели ти нещо по темата за пчелите. Тоест, какво трябва да правим от тук нататък, за да възобновим отглеждането на пчелите, тоест да има повече пчели. Какво трябва трябва да се направи според теб? Ами, според мен, трябва младите да вземат при сърце, че тези жълтинки толкова малки и дребни, но те дават живот на хората, те дават живот на природата, те помагат толкова много на човечеството, че те да вземат и да отглеждат пчели. Пчеларството е един труден занаят, което изисква много умение и много обич. Не ги ли обичаш тези животни? Казваш, те ще ме хапят и не да. Не, това не е причина. Трябва, защото те много подпомагат за нашата трапеза. Ние да имаме всичко на трапезата и да живеем. И като цяло за живота, за опрашването ти беше казал още там в видеото. Точно с опрашването е това, че те помагат много на хората. Да. Помагат без да искат на растенията, а растенията и това, което добиваме от тях, те помагат на нас. Да. Защото продуктите,
селата, никой никакъв начин не може да ги придобие без пчелата. Значи само тя може да добие мед. Ние ако добиваме изкуствен, това не е мед. Днеска сега, като каза за мед, сега се сетих, срещнах една статия в интернет, намерили са мед на 5000 години. Възможно ли е това нещо? Възможно. 5000 години има нищо не е. В тая Хеопсовата пирамида са намерили да, за там над, над 3500 години. Да, може и за там да е пишело. Мед. Той е продукт, който може да изтърпи много години, стига да съхранява правила. Да. А правилното съхранение в, как, в какъв съд трябва да бъде най-правилното съхранение? Ами в съд, деца вика херметически затворен, да няма достъп на въздух, а с въздуха влиза и влага и то тогава се разваля. То, има ли значение дали е пластмасов, метален или стъклен? Ами, има значение. Метален, но те има стандарти и стъклен. Пластмасов не. Да. Пластмасов не. Добре, благодарим ти много. Аплодисменти. И сега ние пристъпваме да си хапнем, си пинем и да си поговорим без камери. Да. Само се направим една обща снимка и продължаваме да си хапваме. No.